Ευχαριστώ, Νατάλ. Νατάλ, εσύ. Εδάτε μία μέρα. Ναι. Με οικονήμα. Слушаме ли? Като изключим това, като изключим това, че покрай ден се казвам, искам да съм дядо Коледа, при тези Снежанки. Маги, много сложна песен си избрала, показа техника на гласа, показа голям диапазон и показа, че можеш да въздействаш. Това си ти. Мария!